Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Редник и днес ще ви покажа Хома, който е мултиплеер, нали. Строил съм го само с двама играча, нали, аз и моят тим. Ние сме трима тим, но той преди това не искаше да сме тим и нещо такова, но сега искаше да даде скайп и даде скайп. Но сам не го чувате, защото не съм пуснал скайпа, нали, да си говориме. Тъй, че няма причини. Значи има май 6 етажа бяха, да, и това е 6-тия, който не е достроен, няма смисъл да покажа, почна се строи. Значи, в честна, да, и имам нов скин, ако не знаете, ако не знаете, ето го новия скин, който съм си го правил сам. Лицето, нали, е същото като предишния, но тук съм го променил много. Вече направих това. И така, ето, отпред си е същото лицето и малко съм го такова, съм го променил. И така, ето ми е така, нали, смисъл няма причини. И да, сега се сложа пълно. Окей. И, значи, този етаж ще правим много неща. На всеки етаж. Тук пак няма нищо, няма смисъл да ви показвам. Натам ще слагаме прозорци и такива неща. Тук гледаме и там има прозорци, сега ще ви покажем. Може да не ви разведа много. Ето как гледаме целия свят, но трябваше на последния етаж. Това е втория етаж, който тук спиме, ама няма смисъл, когато сме само ние в сървъра, не се е случвало. Тук тия чества нищо няма смисъл, пак да ви го показвам. Ние ще слагаме много неща. И това първият етаж, какво ви кажа, тук има мина, тук има честове, тук е да. И така нататък. Тук някъде. Така сега ще ви покажа едно нещо, което направих. Ходилник. Която трябваше да направя тук нищо. Май напред нали да има повече окраска, има вътре храна, сега ще вкарам още. И нали натискаме бутонето и стигаме храна. Много пусна само. Някой път пуска различни неща. Или като натискате много пъти падат много храни. Не знам, ще остане да ме работи. Ще го махна, дай. Ма няма значение, сега ще ви покажа. Тук стана много хубаво. Ето тук ще направим покрив, ще направим точно 10 етажа, не всъщност към 8 или 9, 10, не знам дали ще правим, защото много евенти и много материали. Ето вижте, дъртина и кажете или яка къща, или вика, че няма микрофон, лагна ми се.
Окей, дано да ви е харесал епизода. Само 5 минути. Но дано да ви е харесал, защото ще има много такива и по-дългички. Но няма значение. Дано сте харесали този епизод, дано сте ми харесали къщата. Да сте харесали къщата. И така. Добре, абонирайте се, давайте лайкове. И искам да ви кажа нещо. Честита Бяла Марка на всички, които гледат този епизод. Нали, да сте живи и здрави, много късмет. Много късмет в училище, нали, да сте живи и здрави и така нататък. Каквото най-добре искате да се случи. И айде, чао. И не забравяйте да се абонирате. Абонирайте се. Айде, чао. Абонирайте се. И давайте лайкове и се абонирайте. Айде, чао. От мен, чао. Абонирайте се.